Първо в град Есен, дружеството Иван Вазов, да, издаваха бюлетин на Иван Вазов. 2-3 години ми го изпращаше, изглежда и той вече не излиза. Не излиза, да. Бюлетин Паиси Хилендарски в Хага, в Холандия. Дружество Пейо Явров в Белгия издаваха, но не излизат. Ето, ние, имам, тука... ето Паиси Хилендарски, това е в Холандия. В Холандия? Да. Ето го Яворец в Белгия. А това е на Калинка Кюпер. Прекрасно издание. Това е 84-та година. Да. Това е Яворовец. Да. Дружество на говорещи български език в Белгия. Пейо Яворов, уважаеми зрители, се казва българското училище към дипломатическата ни мисия в Брюксел. Явно е в една или друга степен наследник на това дружество. Е, това е българо-немско издание на Калинка Кюпер в град Есен, Германия. Ето го, това е изданието. От 84-та година. За което говорихме. Има още едно малко изданице. Във Франция Симеон Чаракчиев издаваше едно малко списание Вести, което изглежда вече не съществува. Трудно ще го намерим. Да. Аз обаче исках да покажа. Вие споменахте, че имате три броя, които са... Това ли е? Това е Вести от Великобритания, кои издава Методи Кусев. Издаваше го. Издаваше го, да. Да. Сега вече не знам дали излиза и то. Много хубаво. Много ми харесва. Просто страхотни материали вътре има. Авторски. Вие споменахте, тук имаме три... Да, това също ми е много ценно като издание. Защото те са единствени, така ли? Да. Повече това няма. Това са бройки 3 на вестник Български вести, издаден на фински език, по случай 1300 годишнината на българската държава, издадени в Хелзинки, Финландия. А те са вече с държавно участие, защото тогавашния председател на Българския земеделски народен съюз Петър Танчев, ето тук има снимка, е просто той е един от патроните на тържествата там. В Финландия. В Финландия, да. И с наша подкрепа са издадени тези вестници, които за мен са уникати. Не само за мен, а просто за хората, които обаче се интересуват те са, от това. Те на практика са... предназначени за финландците. Точно така, за местното население. За местното население. Това не са издания на българите в Финландия. Да. Но тогава, предполагам, тогава не сме имали много българи в Финландия. Я на практика емиграция, тогава да, идея имало. Идея имало, тя, да, както повечето ни емиграция, се е пазила от България. Но в момента, обаче, в момента имаме голяма колония българи там. Имате ли информация, издават ли нещо? Защото аз нямам. Сега, като се замисля, нямам информация. Писах до Хелзинки в дружество, забравих как се казваше името, но казаха ми, че в момента не издават нищо. Но в съседна Швеция също има вестник, който не мога да се добера до него, много трудно. Нито имам имейл, нито просто знам как да се пиша. Ами аз се надявам, че това само... Нищо не казахме за... Аз нарочно бягах от този въпрос, за да не ме обвинят моите зрители в пристрастност. Но нещо да кажете за българите, за вестниците на българите в те наречения бивш Съветски съюз, Украина, Молдова... Ами, вестник на български... историческите общности. Да, Български глас излиза в Тараклия. Това е в Бесарабия. Ето го. Да, не, ние сме говорили на гости, да, представили сме вестник Роден край. Ето го виждате, Роден край в Украина, но, да. Но мен по-скоро въпросът ми е като усещане, как ги усещате, като говорим, че вие боравите само с това, което четете. Вие на практика не ги познавате. Да. Имат голяма любов към бившата си прародина, така да кажем, към корените си в България. Обаче има силно молдавско и украинско присъствие в статиите. В смисъл, чувства се, че просто не живеят в България, а има така голяма идея руско присъствие там. Те не живеят в България, разбира се. Просто си пишат за техните, пишат, че има български обичаи, че ги спазват, че ги правят,
но и много така, руско участие, молдавско, да кажем, украинско в самите традиции, в самия начин на живот, самото списване на материалите. Да, просто... Естествено. Да. Тоест, вестниците отразяват, като видите един вестник, примерно ако не видите главата му, да, откъде е, предполагам, че може да предположите от коя част на света, да, идва. Ето, примерно, във вестник Роден край, заглавието 10 април, ден на освобождението на Одеса от фашистските окупатори. Нормално е. Да. Тези хора, да, живеят там. Да. Те ето... отразяват живота си. Да, уважаеми зрители, длъжна съм така от името на моя гост да кажа, че това, което констатира той, в никакъв случай не е упрек. Това е просто констатация на един колекционер и повод всеки от нас, всеки от вас, които издавате печатни издания, да се замислите как изглеждате в очите на тези, които не ви познават, които за пръв път взимат в ръцете вестника или списанието. Предаването ни е съвсем към края си. По традиция давам възможност на госта в края на предаването да каже това, което евентуално не е успял да каже по темата или просто да отправя пожелания към българите в България и по света. Ами, най-напред искам да благодаря за сърдечното посрещане и за хубавото предаване на Национална телевизия СКАТ Облаче ли бяло. Да ви благодаря, че ме поканихте да изложа моите мисли и идеи относно колекционирането и на български мигрантски печат в чужбина. Мисля, че ще бъде интересно за много българи, и не само за българи, а и за чужденци, които се интересуват от живота в България и от българския мигрантски печат, да си помислят, да видят на какво положение е нашият печат в чужбина. А ще помоля всички български организации, които ни гледат там, в момента. Това е камерата, да, в която трябва да... Ако имат желание и уважават... Да влязат в историята, да влизайки във вашата колекция. Да, да, ако е нужно, аз мога да кажа моя имейл. Аз предлагам да направим друго. Да. Уважаеми зрители, ако ни гледат в момента или познавате издатели на български емигрантски списания и вестници в чужбина, изпратете ни информация на oblache@skat.bg и аз ще ви свържа с господин Йордан Кирилов и ще може да влезете, както казах, в историята, влизайки в неговата колекция. Да. Моята идея е след време да направя музей на вестника в България, който за сега ми е... Много ви благодаря. Идея. Благодаря ви за това участие. Ще помагам и аз с каквото мога с моите контакти. Да. Това, уважаеми зрители, беше предаването Облаче ли бяло. Аз имам един скромен подарък. Обаче ние вече сме в новините. За предаването. Заповядайте. Благодаря ви. Живи и сигурно ни гледате. Знаете, че обикновено има цветя в студиото, но днес няма, защото няма място за тях. Благодаря ви много. Да, това, уважаеми зрители, беше предаването Облаче ли бяло днес в събота, 25 септември. С вас ще се видим следващата събота.